И какво става, деца, аз съм Цецоца и днеска играя в Draft 17 симулатор. Много хубав драфт са направили просто тази година. Има плюс добавен пак опенинг, плюс драфт. И сега ще ви покажа просто много хубаво са го направили според мене. О, много добре, много добре. Вижте хора, какви футболисти просто имам. Това са ми най-добрите футболисти от всички. И това хора, има... От играта е създаден един отбор с изключително добри футболисти без резервите, нали? Даже и в резервите има двама-трима добре. И да, просто само от където има една жълта чертичка. Това е специално да правят за Игуаин. Има и за още един футболист, но аз не го помня. Вижте ми последния драфт. Това ми беше последния драфт. Който не успях да го спечеля, но както да е. Не, тук извините. Нека съм ви приготвил един пак опенинг. Реших да направя. Драфт ще има в следващия или последващия епизод на тази игра. Колкото са по-слаби играчите, или колкото са по-известни има снимки, а те, които не са известни, няма снимки. Аре бе, преди тук Суарес, както виждате, ми се е паднал. Аз което. Кавани ми се падна, няколко легенди. Анхел Робен! Дап мастер. О, Бруно. Он който ще се падне. Хънтър. Или не успях да го прочета точно. Не беше Хънтър, май. О, добре, хубав футболист. По 80 има. Но не знам какво ще се случи, хора. Може точно в последните 3 пака да се падне някакъв там Суарес. Без нещо може. Нещо да създаде, хора. Старич. Добре. Уелкот. Ай, моля да ти карти по 80 ще има ли? О, Оскар! Много добре, Оскар не се пада. Който е? Мога прочета чакай. Сложно. Склаган. Добре, вратаря на Рома не се пада. И мисля, че един централен нападател, който ще замества Старич, ако го контузят или изкара червен. Невероятно, хора. Просто невероятно. То не беше хубав пък. И хора мисля да направя един драфт. Хора, първата ми най-силна карта, която ми се падна, беше Рамос. После ми се падна Суарес, Тубо Куртуа, Лоерис, Ян Облак и Марко Ройс. Също и Санчес. Но това е друг въпрос. Диего Коста също ми се падна. Филипе Луис. Но стига съм обяснявал просто да започна драфта, защото няма да остане време. Ще правя английски състав. Това е, то втора го избирам.
Няма. Ужас. Пол Погба или Матич вземе? По Погба много ясно. Има шанс сега за Матич. Не. Няма какво да мислим, просто изберем втория играч и... Да, мислех Стерич, ама... Ще вземем Лукас Мора. Майко, кой да избера Роналдо, Неймар или Налдо? Налдо, защото прави миналия английски състав. Който и да избера, няма да ми замести Урис. Трябва ни... Тук ще изберем силова да ни дигне рейтинга. Трябва ни РБ. Димитър Пает какъв играе? Крило или халфа линия? Мисля, че халфа линия. Не, крило. Хора, сетих са сложим Димитър Пает заради Пол Погба. Ето. Мислех си, че ако сложим Димитър Пает с Пол Погба, ще се свържат с Елена. То с какъв играй? Лъбати. Старич. Или Стерлинг. Азар. Ето. Надяваме се за Смолинг. Нищо ще го сложа и тук. Ще ми дигне. Не бе, човек, защо? Те ще го сложа за две. Това е две китаята. Да, хора, просто започнем мача. Нищо. Нищо не си подредих резервите. Нищо. Батко съм улца. Добре, чао. Те изкараха червен. О, това е нашата надежда. Охо. Какъвто съставете само Давид. Хора, много исках да ми се падне Давид Силва. Не, бе, аре бе, защо? Те ще паднем. Да, хора, отварям си наградите и още 3-4 пака. 7500. Добре. Мале, отгол пак. Добре. Бендернер. Отваряме 3 пака от ето тези. То премило год пак, мисля, че беше. Да. Ой, Карди.
и Данте и последния пак, който отварям. Не мога просто да се сдържа. И да, хора, напишете коментар долу. Напишете коментар. Дайте пръща нагоре. Също и абонат. Абонирайте ми се на канала. И да, водаци. Чао, чао.